казах, сега ще се обърна специално. Dear guests from Spain, dear young colleagues, welcome to the Faculty of Education, Trachea University. Welcome to our philosophy club, Sphere. I'm going to introduce first. My name is Krasimira Mutavcheva. I'm Associate Professor of Philosophy and Dean of Faculty of Education. So, I welcome you with great pleasure, with very good warm feelings on this meeting, this exciting meeting, this international meeting, motive of which is the European project in July. I'm happy, we are happy to be guests, to be hosts here. And I'd like to say, it's great. We try to find solutions of great world problems and put into the practice our ideas how the world should be better place of living, of personal and professional self-actualization. And I wish you to find here among us new friends. I wish you establish good contacts between our two universities. And I wish success on this meeting. Let it leave good experience and unforgettable memories to all of us. Welcome, colleagues. Cristo in Spain, I work in the project, and this team is... Разбирате ли, тя работи по проекта в Испания, тъй като 6 страни участват в този проект. Едната от тях е Испания, България, Литва, Франция и т.н. Yeah, and this team won the tournament of board games. Това са хората, които така играха много добре и бяха страшно много активни в проекта, правиха презентации, правиха видеота, правиха срещи със свои колеги, разпространяваха и те получиха честта да присъстват тук. Реално много широк спектър от млади хора са взели участие, но това са най-добрите. They study social work. I think there are a lot of people. Те са студенти социални дейности, social work. Много сходни и много искат да запознаят с млади хора. Искахме с това хубаво събиране тук нещо като по-неформален така аспект, да свалим всякакъв академизъм. И по-скоро може би да ви дадем така на вас, тези, които по-активно участвахте, нали, в
този проект, да кажете нещо. Искам и да покажа някои неща, които вие направихте, които смятам, че е хубаво. Академично образование е страхотно нещо, да получаваш отлични оценки е хубаво. Because me and most of my colleagues believe that academic knowledge is a good thing, getting good marks is a good thing. Това води до добри ползи, CV, малко стипендия, разбирам. It brings good opportunities, a good CV. Но много важна част от вашето или нашето, всъщност човек се учи, това важи за нас. Преподавателите е много по-важна част, така, според мен, може би не по-важна, но също толкова важна е, така човек да има една гражданска позиция сега говорим вече за гражданско образование, сега това отдавна, за граждане на Европа, граждане на света, глобално гражданство. Особено това нещо в днешно време е актуално с наличието на новите технологии, на които всички сме фенове. Те ни дават голям шанс. Добре, прекрасно е да бъдем лице в лице с други сега, но това рядко се случва, така че с помощта на... They give us a good chance for us to being able to communicate globally. We have to use the technologies. They come to our help. Така че, така да ви благодаря на по-активните от вас, пък и на всички, които така изразихте отношение със своите малки продукти, било презентации, било малки видео. Студенти, част от играта, наши студенти също. Играе се играта и в медицинския факултет, студенти от социална работа. Също в Страсбург. Просто много е приятно да виждаш как млади хора в различни страни едно и също време правят едно и също нещо по един и същи проблеми и има шанса да... Това благодарение на новите технологии. Están pensando Venga, ¿tú traduces? Ok. Bueno, pues yo me llamo José y en primer lugar me metí en el proyecto de Yaguara a través de la Universidad de Valencia. Здравейте, аз се казвам Хосе и първо искам да кажа, че влязах в проекта на Yaguara чрез университета. Y porque también me llamaba la atención el tema pues, intercultural, objetivos del milenio, asociación Harit, entonces era un poco... Направи ми впечатление темите за междукултурната дейност. Y bueno, pues el tema en España respecto a igualdad de género, yo creo que a lo mejor es como aquí, pero nosotros yo pienso que vamos bastante retrasados. O sea, se ha mejorado mucho con el tiempo, pero aún así nos hemos quedado muy estancados. Има проблеми като равенството между половете, което е голям проблем в Испания. Не знам как е ситуацията тук, но смятам, че в Испания сме много назад с тази тема. Luego, bueno, sí, exacto. Nosotros en España tenemos el 26% de paro. В Испания в момента имаме 26% безработица. Luego, salida laboral para personas jóvenes como nosotros tenemos muy poca. Има много малко възможности за работа за младежите. Nosotros los jóvenes nos vamos fuera o a estudiar o a trabajar porque en España hay muy poco trabajo. Принуждаваме се да емигрираме, да работим в чужбина. Y el trabajo que hay es con contratos temporales, muy poquito tiempo. Намерят работа. Pero a veces el trabajo social se hace muy burocrático, o sea, muy... Случва се, че социалната работа е затруднена от бюрокрацията. Entonces, la intervención con la persona... И за това отношението с човека se reduce. Се намалява. Entonces, como tienes que hacer muchas ayudas o mucho papeleo para las ayudas... За помощ е нужно да се попълват много документи. No puedes trabajar con la persona como quisieras, que o sea, hay una intervención buena.
поради което липсата на добре подготвени специалисти играе лоша шега на цялото